Моментът, в който Серджо Матарела наложи вето на кандидатурата на Пауло Салвини за економически министр, беше най-тъмният част на нашата демокрация. Това заяви лидерът на Пет звезди Уиджи Ди Майо, цитиран от Reuters. Италианският политик разкритикува президента на страната във видео, публикувано в социалната мрежа Фейсбук. Като заглавие Ди Майо написа: Моят глас е от значение. В тези думи лидерът на популистското движение затвърди мнението, че Пет звезди и Лига отново влизат в предизборен режим. Към момента економистът Карло Котарели, назначен от държавния глава за временен премьер, се опитва да сформ правителство и да подготви страната за нови избори. Неговият кабинет обаче трябва да бъде одобрен от парламента, където популистите имат мнозинство. Ако това не се случи, каквито са очакванията на анализаторите, в Италия най-вероятно ще се проведе нов вод през септември.